Тъмните кръгове – причини и лечение. Тъмните кръгове под очите са втория най-често срещан проблем при кожата, предхождан единствено от акнето, според повечето дерматолози. Познато ви е да се събудите след безсънна нощ, да погледнете в огледалото и да бъдете приветствани от сини, тъмни кръгове под очите. Но не само липсата на сън води до появата на тези пигментационни проблеми. Тъмните кръгове се появяват по-често и по-забележимо с напредване на възрастта, тъй като кожата ни губи колагена в нея и става по-тънка и прозрачна. Ето няколко факта за тъмните кръгове след безсънна нощ и начини за лечението. Първо, тъмните кръгове често са наследствени. Кожата около очите ни е най-деликатна и тънка. Второ, алергиите са друга честа причина за тъмните кръгове. Търкането на сърбящите ви очи дразни кожата и може да спука нежните капиляри, като причини подпухналост. Ако тъмните кръгове или подпухналостта са постоянни при вас, може би страдате от неоткрита хранителна алергия или алергия към химикали. Трето, китайската медицина счита, че тъмните кръгове са признак на проблеми с бъбреците. Бъбречните проблеми се дължат на изтощение или преумора, съчетани с липса на почивка и спокойствие. Нездравите бъбреци образуват натрупване на пигментация под кожата, около очите и по други части на тялото. Тъмните кръгове и подпухналостта понякога са причинени от недостиг на витамин К или липса на антиоксиданти в храната. Сега лекарствата. Първо, бъдете сигурни, че спите между 7 до 9 часа всяка нощ. Второ, храната има значение. Хранете се здравословно и балансирано. Пийте много вода и бъдете сигурни, че приемате всички необходими витамини и минерали. Яжте поне 2 порции свеж, органичен спанак всеки ден. Избягвайте солените храни, тъй като солта води до задържането на вода в тялото, причиняващо подуване и подпухналост, особено видими под очите. Трето, избягвайте пушенето. То причинява съдови проблеми, заплашващи не само здравето ви, но и прави кръвоносните съдове под кожата по-забележими. Четвърто, нанасяйте бадемово масло под очите всяка сутрин и вечер, докато не забележите подобрение. Използвайте нежно почистващо бадемово масло от Bloom. Пето, използвайте резенчета от краставица или студени пакетчета чай под очите. Резенчетата от краставица са известни със способността си да намаляват подпухналостта, а танинът от турбичките с чай намалява оттоците и потъмняването. Използвайте гел маска с краставица от Питър Томас Рот. Шесто, новите технологии с грижа за кожата станали достъпни след години проучвания. Сега вече е възможно да откриете кремове и други продукти, които да ви помогнат в борбата срещу тъмните кръгове. Изсветляваща зоната под очите грижа на Emergency. Диоптисерн, коректор от двойно действие против тъмни кръгове на лиерак. Хилексин, интензивен концентрат за упорити тъмни кръгове от Bremen Research Lab. White Lucent, крем за очи против тъмни кръгове на Шисейдо. И Even Better, коректор за тъмни кръгове под очите от Клиник. Великолепни продукти, подходящи за кожата ви. Открийте ги на Strawberry Net, свежата козметична компания.